И So за втори път ще now it's the бъда second time I will be his негов host организатор и and his домакин organizer в in България. Bulgaria. Има няколко There въпроса, are a few questions които хората people, задават, especially специално men, are мъжете, concerned about the event за that will take place from събитието, което 27 ще to направиш 30th от of 27 до June. 30 юни. And И I бих would искала like да задам първия. to ask you the first one. You're teaching about the abstinent Учиш за life cycle. въздържание. What is that and how would you address concerns of Какво би казал people на who хората, believe that които abstaining смятат, from че въздържанието ejaculation от might be еякулация е harmful вредно for за their тяхното health здраве, и специално за of the простатата и prostate като цяло? and in general? Да, това е важен въпрос. Първото, което искам да кажа е, че аз не уча за въздържание от еякулация, а по-скоро за това да преодолеем зависимостта към еякулация. Да, смятам, че е здравословно понякога да се еякулира, но да се знае кога и как това ще подкрепи нас и нашата енергия и отношенията с интимния ни партньор. И по време на ретрита ще адресираме точно зависимостта на мъжа към еякулация и как да започнат начин на живот еякулацията да стане съзнателен избор. Кога и как, вместо това въобще да не еякулират, което също смятам, че не е здравословно. Да, едното е крайност да се еякулира през цялото време, както и другото да не се еякулира. Така че има една златна среда, която ще изследваме по време на ретрита. Така че да се освободим от нуждата да еякулираме през цялото време и да преминем към едно енергийно преживяване, което ще ни свърже с интуицията, която ще ни води кога е здравословно и кога не да еякулираме. Много добре казано. Nicely said. Вече някой, който е овладял нива на въздържание от еякулация или секс, ще научи повече от този жизнен цикъл на въздържание, за който ти обучаваш. Преди много години, когато реших да спра своята зависимост към еякулация и започнах своето пътуване, тогава нямаше интернет, нямаше курсове. Направи го изцяло, следвайки своята интуиция. Аз открих, че има сексуален цикъл, че мъжете имаме сексуален цикъл, който наричам естествен ритъм за еякулация. Така както жените имат сексуален цикъл и мъжете имат такъв, но заради зависимостта от еякулация ние загубим това осъзнаване за естествен ритъм. Това, което ще изследваме по време на ретрита, е да прекъснем зависимостта си към еякулацията и как да станем осъзнати за естествения си ритъм. Защото естественият ритъм ще ни води кога е здравословно и кога не е здравословно да еякулираме. И за мъжете, които вече са изследвали способността да еякулират и да не еякулират, те ще открият този естествен ритъм, който ще ги отведе към едно здравословно място за тяхната сексуалност и еякулация. Би ли казал малко повече за енергийния оргазъм в цялото тяло? И какви са ползите от него? Едно от нещата, които чувам по света е, че мъжката сексуалност е много примитивна, просто имат нужда от секс и да еякулират и това ги прави щастливи. Но когато чуя това, аз обикновено питам, знаете ли, че мъжете всъщност могат да имат оргазъм на цялото тяло без да еякулират? И да, те тогава се шокират. И да, споделям как това е възможно, когато знаят как да култивират своята сексуална енергия.
по начин, по който подкрепя и съживява всяка клетка в тялото им. Първата стъпка е да спрем зависимостта от еякулацията. След това да открием своя естествен ритъм за еякулация, което ще ни води кога е здравословно и кога не е да еякулираме. И когато развием този осъзнат избор, тогава ще можем да култивираме сексуалната енергия, както е описано в тантричните книги. И правейки това, ще увеличим своята вибрация, което аз наричам оргазмична вибрация. И тогава всяко тяло в тази оргазмична вибрация ще се превърне в чакра, в енергиен център. Всяка клетка ще завибрира на тази оргазмична вибрация. Когато стигнем до това ниво на оргазмичност, ще достигнем активиране на части в мозъка. В ежедневието си хората не използват мозъка на 100%. И е много важна духовна тантрична практика, култивирайки сексуалната си енергия, да достигнем такива разширени нива на съзнанието и да активираме тези части на мозъка, за да станем по-интелигентни, по-интуитивни, състрадателни, чувствителни, осъзнати и така да активираме и екстраординарни способности. Много възможности са налични от духовна гледна точка. И също така не по-малко важно е да обогатим и задълбочим своето интимно взаимодействие с партньора, вместо да използваме сексуалното взаимодействие само за удоволствие и интуитивното любовно преживяване, което споделяме с партньора, да се превърне в дълбоко медитативно преживяване и така да разширим своята осъзнатост, подкрепяйки се един друг. Да, има много ползи. Да, доста трудно да се преживее, но ако се практикува малко по малко, тези аспекти в себе си се събуждат. За жалост, живейки в този свят, който не е така естествен, както е бил, не е много лесно. Да, има много ползи. So many benefits there are. Би ли казал малко повече за дисфункциите, Can you tell us more about the който dysfunctions мъж може да преживява и даже да не бъде съзнателен за това? But they are sometimes not even aware of them. Да, мисля, че нашата способност да преживяваме удоволствие. В Америка средно статистическия женен мъж прави любов в 7 минути. Това, което се случва е, че тренира нервната система да има много малък капацитет за усещане на удоволствие. От тантрична гледна точка е нужно да засилим нервната си система, за да получаваме по-голямо нива на удоволствие, което да използваме за тантрична медитация, за което току-що споменах. Е нужно силна нервна система. Мъжете са неосъзнати за това, че те загубили своята способност за удоволствие и просто разчитат на еякулацията, за да получат удоволствие, но това е много бързо преживяване, което за няколко секунди приключва и губим желание за известно време. Така че мъжете са неосъзнати за този капацитет, който имат да преживяват удоволствие. Това, което ще правим по време на ретрита, е да подкрепя мъжете. Какви са практиките, които да правят, за да преминат към това да развият своята нервна система и да преживяват по-голямо удоволствие. Още няколко въпроса останаха.
And there are few more questions left. Какви What начини ways are you предлагаш teaching за beneficial for хора да people with практикуват, a които partner? имат партньори, And такива, what които ways нямат for people партньор? without a Аз partner? вярвам, че от тантрична гледна точка е добре да сме взаимозависими. Тоест, това, което имам предвид е да умеем да преживяваме със самите себе си, така че практики ще има, които да култивират сексуалната енергия в собственото ни тяло и да засилят нервната ни система. За мен тантричното преживяване е споделянето ни с един с друг, а не да бъдем зависими един от друг. И така трябва да знаем как да създаваме тези преживявания в собственото си тяло и след това да ги изследваме заедно с интимния си партньор. И така да трансформираме сексуалното си преживяване към едно дълбоко, красиво, богато, тантрично, ритуално преживяване, което да се превърне в духовна практика и така да се подкрепяме в интимната си връзка за разширяване на осъзнатостта. И в тази връзка And regarding to this, някои от мъжете, които искат да се запишат за събитието, има някои обструкции с своята голота. И един от тях споделя, че да бъде гол сред други мъже е отвъд неговите граници. Това ще попречи ли на преживяването? Не, няма да попрече. Нищо по време на ретрите не е задължително. Аз като фасилитатор е само предложение. Всеки участник в ретрита ще реши до каква степен да участва. И ретрита не е за това да бъдем голи, а по-скоро да навлезем дълбоко в себе си. И какво е важно за теб и твоето сексуално отношение с теб и с интимния партньор. И за това да се съблечеш ли не е без значение. Няма нужда да се събличаш. Има много хора, които идват на ретрита, които никога не се събличат и все пак получават едни дълбоки и силни преживявания. Каква подготовка е да направим преди ретрита? Това, което предлагам е да не се употребява кофеин, захар няколко дни преди ретрита, да се добри нива на сън, както и да се спре употребата на месо. По време на ретрита храната ще бъде веган, защото смятам, че това подкрепя преживяването, което ще има по време на ретрита. Така че без захар, кофеин, алкохол и месо няколко дни, 3-4 дни преди ретрита би било чудесно. В тази връзка каква диета самият ти използваш и препоръчваш? Някой смята, че веган е нездравословна, а други смятат, че е здравословна. Какво би казал? Да, много различни мнения има. Да, моята диета е веган. Аз за себе си съм приел, че за различни процеси, медитации, упражнения, които правя, веган храненето е много подкрепещо. И да, бих искал хората да имат максимално преживяване. Аз самия не съм веган и последно ядох месо през 1997 година, когато живеех в Катманду, в Непал. Но аз не съм от тези хора, които стриктен и нека хората да следват своята интуиция, да следват телата си.
Да, аз подкрепям хората да следват интуицията си, но да, ретрита ще бъде с веган храна за тяхното най-добро преживяване. И така, благодаря. Андрю, Thank you. мисля, че Thank това you е very much. достатъчно. Тази I think, информация, която сподели с нас, много Your полезна. information was very, very helpful and useful. Ще спрем тук We're going и те to очакваме. stop here. And waiting for Благодаря you. за възможността да споделя и да дойда в България. Nice to share.